Искърското дефиле е чудо на природата, изваяно в каменната гръд на Стара планина. Хилядолетия водите на река Искър са дълбали планинската снага, а след тях човешката ръка е направила пътя, по който се бяхме отправили към едно място, години наред забравено от хората. Потранилата зима е напръскала скалистите склонове. Погледът се губи в безкрайна редица от била, а провирайки се между стръмните бърчини на Понор планина, пътят се вие по долината на река Пробойница и след село Губислав скоро ни отвежда до едноимената хижа. В началото на миналата година нашето дружество Понория издадохме книга с забележителностите в планината. В нея поместихме както популярни забележителности като стол, така и някои, които са неизвестни все още за туристите. Опитахме се с повече снимки да привлечем вниманието на хората, да не е сухо описание и мисля, че се получи доста добре. Има и няколко истории лични на хора, които са правили преходи там. Хората ще могат да разберат за Понорското конче, ако не са чували или не са ходили. И мисля, че се получи едно добро издание, което да популяризира местния край. Земя. Европа. България. Понор планина. Хижа Пробойница. Идеята на дружеството е да популяризира най-напред Понор планина като дестинация за туризъм, планински туризъм в България, тъй като до сега е минавал малко в страни от... Като тип Стара планина, се едно част от Стара планина, никой не е знал за Понор планина, с който говоря. Да, общо взето се подминава. Те го знаят тук целият район, защото е Петрохан, те знаят, че е Стара планина. Да, то си е дял от Стара планина. То е дял от Стара планина. Просто, че по-популярната част е Комемине, която минава малко на север от планината и от там може би малко се губи, но лека по лека за няколко години показахме, че има неща, които могат да се видят там и са интересни. Особено сега, ако някой отиде събота или неделя на стол, особено когато дните са по-топли, ще се учуди колко много хора има. Това е една от целите. Другите цели, които имаме също, е да запалиме колкото се може повече туристи. Тоест хората да почнат да живеят с планината и в планината. Две неща аз имам сигурност, дето искам да направим. Едното е маршрута. Друго е тоя маршрут, който е към Дружево, ти кажа, че е доста занемарен. Ами поне така ми казах хижарите, че други туристи са минавали и всъщност има опаднали дървета, обрасло, защото тоя маршрут не е минаван от много дълго време и сигурно си има нужда от очистване. Ако се организираме да направим това тук, може да го направим в един, не в един ден, ама да бъде общо, да речеме. Да спиме, да си оговорим пак да нощуваме тук, да направим една разходка в посока към Понор, да изчистим натам и в обратна посока да направим. Ами първо трябва да се проходи, за да се види какво е състоянието. Аз съм си... Знаем способ, подготвени ски, аз съм си го мислил, първо една логистика да направим, някой да закара един човек на Пършевица със същата кола, втори човек на Бялата вода и оттам по маршрутите, които са били някога си във времето и събираме се тук. Между другото, аз до Пършевица съм ходил преди 4-5 години поне беше. И не го ходихме от тук, ходихме от една спирка с влака, слязохме от Осеново влак, примерно, нещо от сорта. Оттам се катерихме до едно село нагоре. Качихме се на билото на Стара планина и оттам... И това реално ще бъде след Пършевица, не е нашия обхват, който е Пробойница Пършевица. А то колко километра беше това Пършевица? Не е малко. Не. Сега зимата не става, трябва да чакаме по-дълъг ден. Ма не, то при всички случаи и за двете неща ще трябва да е пролета. Сега няма как да се случи. Особено за и тук и за Искречкия маршрут, който ще бъде. Защото трябва да се проходи първо и след това да се набележат точките, които разбират както другото, нали, примерно лева, десна, стрелка, нали, тия. И да, както говорихме, да направим двете, втората точка, която да могат да спират колите, нали, едните, да, които искат по-дълги маршрут, и една по-малка, която с деца или, нали, по-баби хора, да се кола, да, до където свършва салата, примерно до Добърчин, и оттам да продължат догоре, да го преминат това конче и да минат. Видях, че там това е този древен манастир, който има. Малко отклонение, което ще бъде доста хубаво. Ние трябва да прекараме маршрута, така че да има хората какво да видят. Иначе... Има такъв, ясно, който се води древен манастир, гледа го на снимките. Ама има ли някакви стени? Абе, той е абсолютен, да, той е с стени, с покрив е направене. И темата за конче, реално дублиращо се по-лесно, отколкото е на Вихрен,
е много по-интересно и много достъпно за близко до София. Някой, който го е страх, може да се теста първо на нашата и тогава да отиде за това. Малкото и после на голямо. Еми да. Като ти си ходил? Да, даже аз ходих да го търся. По-добре, че беше един от Марио от Трънското дружество. Видях една снимка и вика по Носко Конче. Аз толкова съм ходил из Понор, пък това не го знам. И ми беше интересно и го търсих и го намерих. Сравнително лесно. Добре, това е за маршрута за Понарянското конче. С камерата последно, какво ще се разберем да правим? Камерата за мен, аз мисля, че няма да имаме проблем. Просто сказваме, имаме камерата това и аз му се обаждам. Некоя сълт и неделя се отиват при него. Пепи, който разбира за какво става въпрос. Въпросът е как ще стигне. Той няма интернет. То това е големия проблем, как ще докараме интернет там. Камерата ще снима директно към забележителността стол и това ще бъде лайв стрим в интернет. Идеята е, тръгвайки от София, да речем, да искаш да качваш стола, отваряш, гледаш какво е времето, вали ли, облачно ли е, мъгливо. А това е забележител стол, която е скален феномен. Скален феномен. И все по-популярен. Защото си говорим сега за някакви планове, ние така или иначе сме подхванали в Браковци една туристическа спалня. Предлагам първата точка от плана за годината е да си я довършим нея, защото там вложихме много време и усилия. Накрая сме, на финала сме и е хубаво първо да си я завършим и тогава вече да дойдем тук на пробойница и ще имаме време и ресурси да отделим повече време за тези маршрути, за които си говорихме преди малко. Туристическата спалня всъщност, тя ще привлече хора, които могат да нощуват и да правят, да им бъде начална точка. Да, защото повечето ни туристи са еднодневни и е хубаво да има място, макар и за малко хора, защото тя е мъничка. И е добре да има поне няколко места, които да се занощувка там и мисля, че ще е добра стъпка. Свободна зона може да се каже и другата е тук пробойница, ето дори сега туристи идват. Въобще е много добре, че пробойница се появи отново, тъй като дълго време нямаше и като нали, пункт за коми мине или правиш един много къс ден и спиш около Петрохан, или трябва да малко да се понасилиш и да стигнеш до Лакатник, или пък по-добрите и по-бързите стигат до Тръстеная. Така че тя мисля, че и такъв е бил замисъл да бъде първа спирка на Коме Мине, така че супер е, че работи отново. Хижа пробойница, тя е важен пункт от маршрута Коме Мине. Намира се точно на самия маршрут. По червената маркировка, която започва от Ком, минава през Петрохан и е най-удобният пункт, така че средно подготвен турист да може да спи на край на първия ден. Когато я посетите, може да се възползват от няколко варианта за преходи наоколо. Единия е по жълта маркировка, която сме положили в посока село за Ногия, село за Селе, фазовата пътека и стига чак до Гарабов. На север от хижата има два маршрута. Един я води към Бялата вода, хижа Бялата вода над Вършец, а другия е към хижа Пършевица в Върчански Балкан. Наоколо има възможности за кръгови маршрути, така че хората да в рамките на няколко часа да видят нещо интересно. Вариант за няколко часов преход е по червената маркировка на Коме Мине в посока Тодор Никокли, стига си за около 3 часа. Крушачки връх на Билото горе е много обзорен и хубав връх. Така че това е една удобна възможност за разходка наоколо. В 2019 година на Варвара, седейки на масата, пиейки ракия с салатка, и ровейки във Фейсбук, намирам пост за тази хижа, че е обявена на търг. Има някакви спорове около нея, изоставена, дълги години не работела. И решаваме, че бихме искали да се занимаваме с това нещо, макар че никога не съм се занимавал. Обичам природата, обичам планината, но нямам време, нямам за да правя тая дейност. Но решаваме, че ще купим тази хижа, ще се пробваме да я купим и ще сътворим нещо. И така през 2019 ноември ставаме горди собственици на това нещо, което беше супер разрушено. В това помещение, в което се намираме, имаше
Значи, живяли са животни, коне, овце, да. Горе стаите всичко, нали, тотал. Нямаше нищо, няма дограма, няма инсталация, дори всичко изрязано, няма врати, няма прозорци. И така силно ентусиазирани да започнем нещо да правим. Да, обаче, 20-та година пандемията спря всичките ни мечти до тук. И така, 21-ва вече решаваме, че ще правим някакви инвестиции, заеми и така нататък, за да можем да стигнем до тук, до този вид, който се опитахме да я приведем и смятам, че е доста приличен. За в бъдеще, нали, имам големи идеи да обособим навън кътове за отдих. Искаме да направим малко игрище. С туристическо дружество Понория говориме и искам да направим екопътека за деца, която да тръгва от тук и да се връща тук някакъв кръг. Намерили са начин и имам уверение от тях, че през пролета това нещо ще се случи, за да може да привлечем деца, които да започнат да обичат планината. Не знам, ето така, седейки ето така на шега на майтап, влагам много усилия, много любов тук, всичко го правя с огромно желание. Още миналата година, преди да, нали, да е преведена във вид, в който трябва да бъде, нали, поне приличен, нали, ми се обаждаха туристи, тръгнали от Комемине и казват, нали, ние искаме да останем, искаме да пренощуваме нищо, аз казвам остатъци от строителни ремонти, нали, не съм готова, притеснявах се от хората, те супер щастливи от това, нали, което правиме, нали, че хижата се възстановява. И това още повече ме стимулираше да се случва и да се случва и да става. И благодаря на всички тези хора, които са уникални. Нали, планинарите, туристите, това са уникални хора. Има едно напластяване на местните хора, страданието, че тази хижа, която 60-те години, 70-те е изградена с ентусиазма на местните хора, е в този запуснат вид. Второ, сигурно, ние сме си говорили, всичките туристи, които десетилетия наред маршрута Комемине, това беше първата хижа, в която отсядаха. Тя им е необходима чисто физически, защото това е много тежък преход, да слязат отгоре и да отидат чак на Тръстеная. Така че тя, при нея има едно напластяване, че има потребност тази хижа да се съживи, защото разбирате, че те са инициативни хора с усет за бизнес и са можели да вземат нещо много по-лесно. Но тук наистина усилията, които са вложили, са нечовешки, но са много работливи хора. И имат това, не знам дали го усетихте с нощи атмосферата, имат подкрепата на приятелската си общност. Много често пристигат едни момиченца в градската, нали, визия и в следващия момент, абе, някъде някакви стари маратонки, малко да се разходим, толкова е красиво. Виждате как наистина планината им е събудила потребността от общуване. Големия град, знаете, дава други усещания за българската общност. Тук, идвайки, бях впечатлена точно от това. Огромни групи с млади хора, които сядат една друга атмосфера на общуване. Те си говорят за регионите, през които са минали. Топонимите изследват откъде идва названието. А говорят за история. Слушат прекрасна музика, а мисля, че се възражда. Идват и млади хора с дечица. Ти в най-големия сняг бяха посрещали. Тя ще ви разкажа. Искам да разкажа, да, за една майка с дете на 4 години, мисля, че беше. Два пъти го довежда. Веднъж го доведе пеша от Лакатник. След две седмици го доведе от Дружево. Това дете беше изходило тези километри. Когато дойдох, аз веднага казвам, бързо топла стая, чай, нали, да почине детето. Тя казва, не, той има толкова енергия в него, че няма да легне докато седиме ние. И наистина, но ми каза и рецептата. Каза, от момента, в който проходи, трябва да го научиш да ходи.
качиш ли го на кола, забрави, че ще ходи. Защото аз имам, нали, 4 внука да са ми живи и здрави, не мога да ги науча да ходят, защото бамо досиме. Обичам да готвя, старая се храната да е качествена и когато видя празни течени ми доставя огромно удоволствие. А иначе идвайки тука съм изкарвала и по 14 часа в кухнята. Добре дошли в кухнята на хижа Пробойница. Днес ще импровизираме малко и ще ви приготвим един пълнен свински врат. Ще се опитаме да го напълним с нашия готвач Пепи. Месото е около 1,5 кг и 800 може би. Както е цяло парчето се разрязва така, че да се получи нещо като платно. Разрязваме го врата, естествено ножа трябва да ни е остър. Супер остър, за да стане този чершав. Сега ще го режа много време. Ето го вече врата, ето да ви го покажа чершафа, какво представлява. Ето това нещо. Сега, това нещо, какво мога да му сложим? Както казва един колега, много уважаван, черно пиперче, сол. Малко за вкус, че не всеки обича да е солено. И от другата страна малко. Малко. Така. И сега ще го бием малко, че е непосушен. Сега ще го напиеме. Хубаво червено домашно винце. Тука. Нищо е така. В тавата трябваше да го сложим. Не, и така сега ще го размажеме. И нека, нали, го оставяме да престои. Престои време. Взимаме глава лук. Лукчето. Бекон, в случая ние имаме едно хубаво домашно мезе, което леко ще запържиме с лука. И това ще е нашата плънка. Задължително гъбки. Това е гъба манатарки. За манатарки от района също. Ние винаги се стремиме това, което готвим, поне над 50% от нещата да са тук местни. Примерно, гюведжи Пробойница, ако сте видяли, се прави като сирене по шопски, да речем, с кашкавал, гъби, колбас, яйце. При нас млякото, яйцата са домашни изключително. Доматите и краставиците лят, тук ги взимахме тук от една комшийка от градината, за да е вкусно и... Стараем се да предлагаме вкусна храна с истински продукти. Това е нашето мото. Гъбата само е сварена и с масло е обърната в тигана. Гъбите може да пробвате да видите, ако обичате, да видите, че не лъжиме. Не, това е истинска манатарка. Ще отнеме време, докато той се пържи. Приготвяме и няколко краставички за вкус. Кашкавалче също ще сложим малко, след като разтелем плънката. Ще навием на руло, ще стегнем с конец. Ще запечатаме в тиган много леко от двете страни и ще опечем. И тавата е правена по поръчка за нашия връг. И сипваме плънката. Разпределяме равномерно. Слагаме краставичките. Ние ще го... Къде ще го завиваме? Така, нали? Не, на... Така. На така, добре, иначе точно така. Така. Е така, да не съм много, да е... Така. Редим и парченца кашкавал. Така. И сега двамата започваме да навиваме.
Идеално. Идеално. Така, сега трябва да го завържаме с конец, за да при печенето да не се... А вие не снимайте много конеца. Разпада. Е, така ще отрежа. И го оставаме да спи до дълбок зимен сън, нали? Да. И го оставаме да спи малко дълбок зимен сън. Да поеме от всичките тия геволики. След което го слагаме в конвектомата и... Малко мазнинка, конвектомата, водичка да не загори естествено. И ще го пробваме. Така, сега ще ви покажа една рецепта, с която се вдъхнових от един ваш епизод за най-бързо приготвените пълнени чушки. Аз сега ще ви покажа най-бързо приготвения крем карамел. С домашно мляко, домашни яйца. И така, взимаме тавичката, редиме чашките. Отваряме конвектомата. Слагаме тавата, затваряме, пускаме. И нашият крем е готов. Ето, така изглежда. Чай да дойде чашката. Ай. Добре, аз съм взял чашка. За едно добро съвържение. Бирата им е фамилна история, защото сина им има отношение към производството на домашна бира. И повече сигурно от 3 години за тето, като детето, това е мъж на колко години? 30. Се занимава с това да пробва най-различни рецепти за производство и си ги правят в малки количества, в условия, които те са си създали. И това е бирата, която са постигнали като одобрение фамилията за вкуса, който иска да отговаря на условията тук. Не случайно, нали, е планинско пиво, не е добържанско или пиринско. То си носи атмосферата и дори тя носеше вода от тука, за да е вкуса на пробойница. И вече оттам насетне с цялата процедура по легализация, производство, тя ще ви разкаже, защото аз не съм наясно. Не, той, изцяло той се е занимавал с това нещо, направи дизайн на етикети, намери пивоварна, която да свари нашата рецепта, да направи серия само за нас. И това е първата, нали, стартирахме преди 3 седмици, може би я докарахме. Трябва да ви кажа, че количества вече се изпити. Нямам, макар че той казваше мамо, искам, нали, дори критика към, нали, градивна критика може да е, за да подобрим нещо, ако не е както трябва. Но до сега няма такъв, нали, коментар, че бирата не е хубава. Наистина е хубава. Аз също обичам бира и я харесвам много. И ние също. Добре. Хижа Пробойница се намира в долината на река Пробойница, близо до село Губислав на 1004 метра над морска височина. Представлява масивна тухлена постройка на 4 етажа. Сградата е след основен ремонт, газифицирана, електро- и водоснабдена. Разполага с стаи с 2 и 4 легла със собствен санитарен възел и с 2 общи стаи с по 7 легла с етажна баня и туалетна. Капацитетът на хижата е 34 легла. Предлага топла храна, супи, скара, алминути. Хижата е достъпна с лек автомобил по асфалтов път до село Губислав и след селото около 3 км чакалиран участък. А това е нашето всичко за тая хижа. Инвестицията въобще не е малка, която направихме, но пък това реши всичките проблеми. Отопление на газ, топла вода на газ, 2 бутилки има вън на двора по 5000 литра и супер вариант за такова място. Действията за адаптиране сега могат да бъдат по-евтини и практични. Всяка малка крачка и осъзнат избор, повторен от милиони хора, носи огромна промяна. Ето няколко идеи. Не пилейте храна.
Опитвайте да купувате храна, която се отглежда на местно ниво и е сезонна. Яжте повече растителни протеини, като боб, грах, леща. По-малко млечни продукти, повече зеленчуци и повече органични храни. Купувайте продукти, които не вредят на околната среда и са сертифицирани като хуманно отношение към животните, нормални условия на труд, подобряване живота на фермерите и други. Не купувайте неща, от които не се нуждаете, защото всеки артикул, който не купите, намалява търсенето и неговото производство. Туристите поемат пътя си към следващата хижа и ние, следвайки примера им, ще продължим към следващото си приключение. Но със сигурност напускаме хижа пробойница с удовлетворението, че тази обречена доскоро хижа е станала причина едни много истински хора, нейните нови стопани да се срещнат с планината и усмихнатите им гости.